Здравей! И как се казваш? Краско. Аз съм Влади, GP 5 точки. Влади съм, как се казвате? Емануил. Може да седнете, само искам да ви питам нещо. Това ваше дете. Да, моите момче, да. Понеже питате хората за нещо, беше ми интересно да ви попитам, имате от нещо нужда ли или си питате нещо за адрес или нещо подобно? Ми от нужда, да. А какво питате точно хората? Почистване, миене на стъкла. Ще се разстроиш, приятели. Защото се мъча, аз съм сирак още от бебе. Не искам да се разстройваш, аз те питам с добро, понеже ти питаш хората... За миене на стъкла, за питаш метене, хората... за чистене, всяка вид част на работа, тъй като аз съм безработен и нямам никаква работа. Насякъде ми казват, остави си номера и когато имаш нещо ще ти звъна и всеки ден се мъчиме. Значи да разбирам правилно, ти питаш хората за работа. Да, за да мога да успея да имаме доходи, за да има храна и памперси. Памперси казваш, че търсиш, Да, така ли? бебе, на годинка и 8 месеца. Съпруга имаш? Да, имам. Тя Добре. също полусирак баща и почина, Бог да го прости. Виждам те, че от сърце ми казваш всичко, което си говорим в момента. Имаш ли телефон за обратна връзка, който да ми оставиш, ако някой предложи работа, да мога да ти се обада? Да, Ще ми го кажеш след малко. Бебето, момиченце или момченце? момче. Как се казва братчето? Милен. Вие слушате, нали? Да. Искам да ти помогна с каквото могат от мен, добри хора, приятели. И да ти помогна ли с нещо? Не, С някаква не се притеснявай. Виждам, че искаш да се бориш, виждам, че искаш да успееш, виждам, че искаш да застанеш за семейството, за което искам да ти тисна ръката. Благодаря. Искам да ти дам 500 лева от мен и добри хора. Спокойно. Това са ужасно много пари. Няма да се притесняваш, това не е само от мене. Това от мен и други добри хора. Не се притеснявай. Видя ли, питахме за работа, какво се случи? Господ има. Така е, Господ има и Благодаря. Господ гледа на сърце. Нали знаеш? Жив и здрав, когато се оправи живота, ще почерпах каквото ви желая. Няма да се притесняваш. За мен е важно да се развиваш. Заповядай. Благодаря. Ще се виждаме пак. Благодаря. Драго ми беше. Няма да се притесняваш. Благодаря ви отново от сърце, че зано подкрепя на хората. Всеки, който иска да се включи, може да го направи чрез сметката и линковете, които се намират в информацията на профила.